Четем от Шри Чайтанья Бхагавата. Ще започнем първо с краят на 9-та глава, преди да започнем 10-та. И е са само няколко стиха. Така, 389 текст казва следното. Кришна крипае се иха джани баре пар. Есаба санкате кехо море кехо тар. Заключението е, че единствено помилостта на Кришна човек може да разбере велик вайшнава. В противен случай, в такива сложни ситуации, човек или може да бъде освободен, или унищожен. Това е заключението на една история, в която дълга история се няма да разказваме, но тук авторът Вриндаван Дас Такур говори за това, че хората не трябва да осъждат другите вайшнави, особено напредналите вайшнави. И стихът тук казва, че само помощта на Кришна човек може да разбере действително Кришна, качествата и позицията на напредналия вайшнав. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур коментира: този, който не е получил милостта на върховния Бог, може да докара собственото си унищожение, като гледа повърхностно на качествата на преданите. Иначе, докато друг човек може да остава на страна от оскърбленията, като не ги извършва. И тук в коментара той цитира известния текст от Шримад Бхагаватам, 9-та песен, 4-та глава 68, Садаво Хридаям Махям. Чистият предан винаги е в дълбините на сърцето ми и аз съм винаги в сърцето на моя чист предан. Моите предани не знаят нищо друго, освен мен. И аз не знам нищо друго, освен тях. Текст 390. Тук пак говори Вриндаван Дас Такур. Но аз съм открил прекрасно решение на този проблем. Значи какъв е проблем? Проблема е, че ние сме покрити от невежето, обословени сме. И обикновено съдим за поведението и качеството на другите от нашата собствена перспектива. И ако не сме внимателни, може да допуснем оскърбление. И се нуждаем от милостта на Кришна, това казва той. Трябва ни милостта на Кришна, за да може да видим наистина славата и качествата на преданите. Но тук той казва, аз открих необикновено решение на проблема. Искате ли да го чуя? Сабаре корива стути виная вявахара. Човек винаги трябва да възхвалява и да се държи смирено с всички. Вие трябва да възхвалява другите и да е смирен към тях. Към всички той казва. Сабар. Не само към напредните вайшна. Тоест, много просто решение предлага. Ако човек е смирен и възхвалява другите, т.е. вижда само добрите качества, няма как да допусне грешка. И няма как да си докара, нали, това, което той казва, руинейшн, нали, да се съсипе, да се съсипе духовния живот. Няма как да се погуби от невежество на практика. Винаги трябва да възхвалява другите, да е смирен и така се застраховаш. Няма. Предполагам, сега ще кажеш нашето заключение от Парикрама в Вриндаван, в Раджа Мандала Парикрама. Бяхме стигнали до много подобно заключение, без да се сетим за този стих от Чайтанья Бхагават.
че просто трябва да продължаваме със служението си смирено и да виждаме само позитивните страни на предените и така няма да си навличам оскърбление и последиците от това. Но, кажи. Байер там се казва, че човек не би нито да възхвалява. Ага, окей. Да критикува другите. Да. Да, това е наистина интересно, защото тук той говори за всички. Нали? И обикновено отговора ние, който даваме в случая, че Кришна говори на Удава от гледна точка, той му дава Диана и знание. Човек, за да остане непривързан, не трябва да възхваля другите, нито да ги кули или критикува, защото така се заплита и пада на материална платформа. Но когато възхваляш качествата на преданите, това е добре, защото Кришна е удовлетворен. Това е вече служене. Не е в тая категория на светската възхвала. Но тук не толкова всички човек трябва да ги възхвалява. Разграничението, което може да направим, разбира се, тук според мен е, че човек трябва да има това настроение. Да вижда позитивното и доброто, добрите качества на другите и тях да ги изтъква, когато говори. Защото той Кришна казва и в други стихове там в Удава Гита, човек не трябва да говори за другите, по принцип. Това също отбавя. Но ако изобщо говори нещо, което е позитивно, но когато казва не възхвалява или не критикува, се има предвид наистина материалната страна. Когато, нали, какво ни възхваляваме с другите? Или критикуваме? Обикновено са материални качества. Нали така? И това не трябва да се прави, защото ни заплита на практика. Това е на материална платформа. Но ако възхваляваме предаността на някой, преданото служене, това е окей. Но като цяло, нали, това, взимайки го предвид, че е настроението, че вътрешно човек винаги оценява другите, независимо дали са предани или не, е добре, но ако почнеш да го правиш външно, нали, почваш да възхваляваш всички. И то по принцип може, не че се случва толкова често, нали, не предполагам. Не срещаме, нали, проблема, който обикновено ние имаме, и защото те влизат това възхвалата и критиките обикновено са в категорията на безмислени думи, нали, безмислените приказки, нали, така наречената джалпа, нали, праджалпа, много термини има за това. И затова човек трябва да го избягва. Но ни праджалпа обикновено във възхвала, прослава на някои и така ли, описание на положителни страни. Друго име на праджалпа или също друга дума е скочиме сега на санскрит, пак много подходяща беше. Тя точно се превежда като клюка. Като клюки. Да, точно така. Грамаката и Бог Читани го казва това на Рагунатас Госвами, но го има и в самото му произведение, нали, Мана Шикша. И той го казва. И го има и в Багава там, 10-та песен. Скоро там давах лекции, го имаше в единия стих. Точно селски граме, нали, село, в общността, нали, такива приказки, нали, в общността, нали, за той и оня. Обикновено това, което се говори за той и оня, не, ти чули, нали, но не кажеш ти чули, колко страхотни неща е направил някой. Обикновено не е това, чули какъв скандал е станал. Да, я разкажи нещо. Повече, но ако е, чули какви страхотни работи. Нали, не сме запанили толкова много, нали, да усилваме тези добри новини, нали, да ги разгласяваме. Да, това е грамаката и Рагунат Дас Госвами също го казва, че и Бог Чайтани казва, не слушай, а това го има и дай в Према Виварта от Джагадананда Пандит. Не слушай грамаката, имаш и още една дума, свързана с грана, която означава новини.
И също така светски новини. И това е пак част от Бхакти Винода Такура обяснява слабостта на сърцето, хридая да отбалям. Това ни отслабва решителността и фокуса върху преданото служение. Но така ли, да не се отклоняваме, мисля, че това е задоволително обяснение, да кажем, че вътрешно човек винаги да оценява другите и да вижда доброто. И ако говори, то да е положително, стоти, да е възхвала и винаги да остава смирен. И от така, да внимава материална гледна точка, да не изпада в това да изкуствено да възхвалява или да критикува другите, следвайки съвета на Бог Кришна. Това му е решението на проблема. Ти не знам ти как го разбираш това. Днеже говорихме за това как трябва да се въздържаме от възхвала и критика, но нека да критикуваме малко. Те, които закъсняват, може да ги критикуваме. Казаха 7 и 10, сега вече и 20. Чакахме специално 15 минути. Не започнахме. Два текста сме прочели от предната глава. Хари Кришна Нараяни. В които решението човек да не извърши голямата грешка, за да засипи духовния си живот, да извърши оскърбление към Вайшнавите, решението на Вриндаван Дас Такура, човек винаги да е смирен и да възхвалява другите. Okay, затова си говорим. И продължаваме с следващия текст. Човек, мислейки, че е глупак, трябва да отдава служене и внимателно да слуша думите на напредналите Вайшнави. Агия хай. Човек трябва да мисли, че е невежа. Агия. Нямам знание. Да приеме послон при Кришна. Кришна е Рашарана и винаги да слуша Сабадхана. С голямо внимание Махамта на великите предани вача на техните думи. Така че това върви към решението. Значи смирение, виждане от добрите качества или възхвала на другите. Приемането послон при Кришна. Човек да счита, че е Аз знам вече всичко, ами агия, невежа и винаги да слуша как? С голямо внимание. Какво да слуша? Думите на махантите, на великите предани. Тогава Бог Кришна ще дари на човек трансцендентална интелигентност, с която напълно ще се освободи от всички препятствия. Тогава всичко ще ни е ясно. Кое е правилно да направим. И няма да направим грешката да осъдим някой друг, който е всъщност велик предан и да го оскърбим. И между другото Шива Бхактисиддханта Сарасвати така казва, преди 60 години, нали, говорим за времето на Бхактисиддханта Сарасвати, 30-те години на миналия век. Бог Кришна проявил такова милостиво забавление, като тествал Шри Сруп Дас Бабаджи Махарадж. Обаче ние не знаем за тази история. Каква е, но нещо е станало крепо. Имало предан, който е бил тестван по този начин. Защото той каза, тези, които не изучават внимателно Шримад Бхагаватам и които не могат да разберат изключителните качества на преданите, се сблъскват само с неблагоприятно. Ги очакват неблагоприятни неща. Но Върховният Бог дарява трансцендентална интелигентност на действителните предани, така че те да не се сблъскат с нищо неблагоприятно. Дори те да се изправят пред опасни ситуации, за тях това не е нещо неблагоприятно. И тук се дава пример с този Бабаджи Махарадж, който сигурно се сблъска с нещо външно, някаква опасност или препятствие, но в крайна сметка това не е неблагоприятно. И аз дадах примера с една история. Някой път се случва, преданите катастрофират ли нещо. Кришна винаги се погрижва или си спомнят случая, който аз ми разказах само скоро за предана, която е нейната внучка го разказва. И това е как поколенията минават, времето тече. Така напуска тялото си и повтаря Хари Кришна с пълно съзнание. Поради катастрофа, плъсква и камион с анкирата на микробуса. И изглежда привидно, външно, че това нещо много е благоприятно. Но всъщност
много благоприятно. Преданица на око и ти повтаряш Хари Кришна с пълно съзнание на висок глас. Не пускаш. Извършвайки мисията на Бог Чайтания. И това е, което има, има предвид Шива Бхактисиддханта Сарасвати. Кришна дава интелигентност, за да видим. И да бъдем освободени винаги и дори в най-големите пречки. И една лекция слушах на Шива Прабхупада. Правиш, всяка седмица слушат лекция в понеделник. И Прабхупад говореше за смъртта и за това как предания се подготвя цял живот, за да може да помни Кришна. Накрая. И имаше въпрос и някой го пита, ако не си спомняме, какво ще стане? И Прабхупад каза, не се притеснявай. Защото точно това беше опасението. Ми не знаем за какво ще мислим и защо какво ще състоя, дали защо ще мислим в момента. Може да се изпадна в безсъзнание. И Прабхупад, не се притеснявайте, Кришна ще се погрижи. Кришна ще направи така, че да се прояви, да се спомни. И той казва, не трябва да има думата, която той използваше няколко пъти я повтори, frustration. Не трябва да сме притеснени или разочаровани. Кришна ще се погрижи. Кришна ще се погрижи в такава ситуация. И просто трябва да си да следваме, нали, смирено думите на великите ачари и да си изпълним мисията, каквото се очаква от нас да дадем. И вече зависи от Кришна. В крайна сметка ние трябва да стигнем от това настроение на чистите предани, в което, както Бхакти Винода Такура казва, Мара уби, ракова, нали, дали, ако искаш ме уби, ако искаш ме поддържи жив, твоя волята. Нека обаче, каквато и да е съдбата в бъдеще, да остана с твоите премен. Дори да съм декат насекомо да бъда в къщата на премен. Кита Джанма Хои, каза той. Не искам да съм брама, не отдаден. Не искам да бъда насекомо. Кита, ако съм сред къщата на твоите неща. И накрая главата завършва с който слуша да за дейността на Бог Чайтания с преданост. Лесно ще се освободи от материалното обвързане. Приемайки Шри Чайтания Нитянанда, Прабу като моят живот и душа, аз Вриндаван Дас, възпявам славата на техните Лотосови нозе. Така завърши 9-та глава, славата на Адвайта. Сега продължаваме с 10-та глава. Освен ако нямате някакви коментари на още към това, за което говорих до сега. Да. Аз искам да попитам във връзка с възхваляването. Много често, когато възхваляваме правилно даните, виждаме, че те се смущават заради тяхното смирение. И как е правилната форма на възхваляване. Т.е. зад гърба им. Или директно тяхното смирение. Има нещо такова. Значи, ако критикуваме някого, което също понякога се налага, не критика в този смисъл, нали, да търси недостатъци, но някой път да посочиш, че някой е направил грешка и че това за него добро. Това трябва да става не зад гърба. Прямо. Прямотата е много важно качество на вайшнавите. Арджава. А когато възхваляваме някой, ако е в негово присъствие или нейно присъствие, нали, това се призвиква смущение. Също по-добре да го правим. Някой път неизбежно. Нали, така. Трябва тогава да бъде по-общо. Някой път е неизбежно, особено за преданите, които са приели тая позиция. Те трябва да приемат възхвала като духовен учител. Нали, преданите. Учениците възхваляват духовен учител и духовният учител стои и приема и какво да прави, но винаги го препраща към неговия гуру и Кришна в крайна сметка. Но когато говорим за някой, зад гърба, то да е хубаво нещо. Или пък ако някога трябва да са, особено менеджерите, понякога трябва да обсъждат някакви проблеми, някой да прави нещо и така нататък. Аз съм бил свидетел на такива срещи, където има опитни старши вайшнави, като стане дума и винаги го има този баланс, че се говори за положителните качества, приноса и всичко останало и окей, има и някакъв проблем, да видим къде се реши, но основно е положителното така остане. И ако се минава твърде в негативната част, веднага се дава да се разбере, че нали, вършим служене тук и не просто не се минава някаква граница, няма нищо лично. Да, и винаги гляда, се вижда позитивната страна.
А за тази връзка, я слушах пак и от нашите помощи, които казваш, че когато критикуваме, тогава ние директно схваляме някой, т.е. принизяваме го. А когато го възхваляваме, ние така го даваме възможност. Да стигаме. Да, не само това, когато възхваляваме и то отново, тая възхвала също, когато за което Кришна говори, също означава, че понякога е празна. Нали, това са празни. Но възхваляваме го заради... Мисля, че ключа към това разбирането е защо го правиш. Някой път възхваляваме другите нали, от его, заради нашето его, нали, да покажем ние много сме едикви си. Но ако го правиш искрено с желанието наистина да, с радост да посочиш нали, приноса на някой или качествата и така нататък и единствено е за да удовлетвориш Кришна, защото Кришна обича неговите правила да са прославени, това не е грешка. Така че тая възхвала отново е, когато го правим искрено и го правим действително, когато някой наистина заслужава това, ние придобиваме тези качества, които възхваляваме. И също става и с критика. Когато сочим някакви недостатъци и не ги приемаме. Направо ги вземем от този, това е стих от Махабарата, Юдиштия Махарадж. И от други места има няколко стиха участия, които говорят за това. Как човек приема негативното на това, което го посочва на критика. Това почти е като че ли приемаш кармата. Нали? Почти така звучи. В Брамовиварда Корана на един стих и в Махабарата. Но то става точно дума за нинда, за такава негативна критика. И приемаш резултата от това. Това е един мост, по който минава. Да, просто включваш се в контакта и смукваш цялата карма негативната, която ти критикуваш. Да? Ти сети за един случай с Шила Прабхупада в Майапур през 17-та година, когато той бил на сутрешна разходка с своите ученици и когато се прибира Вишал, ако не се лъжа, един от неговите ученици. Той се бил подготвил с някаква такава... Джая Прабхупад. Той винаги това е правил. Джая Прабхупад. Джая Прабхупад. Стихотворение. Да. И Шрила Прабхупада казва, господин Прабхупад, отрязал. Виж какви лодки има тук с скала. Направи нещо. Направи нещо практично. Но това е било след известно време. Той го е правил това. Посрещал Прабхупада с някакви стихове. И Прабхупада нещо така. Приемал в един момент. Казвам, вземи напред нещо практично. Виж какво става тук. Но това с критиката и приемането на нещата наистина просто зависи от настроението и чистотата, мотива, с който го правим. Защото някой път на них много вайшнавите трябва да, особено които носят отговорност, трябва да посочат нещо негативно. И това звучи също като критика. Нали? Прабхупада казва, фулсен разкос. Нали? Прабхупада си не говори, това критика ли към него? Или не? Или нали, стандартният пример, който Бхактивиноната Кура казва, че това, което не е нинда, не е хулене на другите, е когато се дава пример за благото на всички останали. И това обаче го правят чарите. Шукаде Госвами в Бхагава, там критикува материалистите семейни, потънали в привързаности и забравили се. И той използва силни думи. Обаче защо? За да ни събуди всички нас. Нали, изглежда като критика към някаква група хора, които през деня правят това, през нощта правят това и накрая си губят живота. Изгубят живота. Втора песен. Началото. Или дори примера, който да, с Брама. Разказва историята как Брама направил сериозна грешка. Като изпитал Бог към дъщеря си. И това изглежда, че е разпространение на лоши новини. Нали? Обаче не, защо го прави? За да покаже, да илюстрира, пример. Сърцето му е напълно чисто, прави го за благото на всички. Не са намерени недостатък. И не само това, но и също цялата история е много поучителна. Нали, той как го прави? С уважение и с това, че и какво Брама прави, как се усеща, как коригира се, моли Кришна да го спаси и така нататък. Но какво са направили някои шестима от муците му?
взели да се смеят. Не казали нищо на практика. Не са го критикували, но му се присмели. Дори това не е и такава вербална критика, обаче настроението им било такова. Затова трябва да се готвят като синове на Кирани. После на някакви вас отдела, за да трябва да бъдат убити от Камса. И после се връщат обратно в позицията си. След като са се пречистили, защо? Защото са докоснали родителите на Кришна, особено делах и са пили от някото. Добре. Да. Ама тя в тази връзка се сещам, че тук наскоро бавам там с историята с Читракета Махарадж, където скърбява Бог Шива и там всъщност Прабхупада в коментарите или някои от чарите пише, че той всъщност не го скърбил за своя благо, да, за своя удоволствие, но за благото на другите, защото е било асембли среща. Това е много интересна история там, защото аз не си спомням всички детали, това, което ми направи впечатление там е как ако някой чете и се хваща за думите на чарите, особено Шрила Прабхупада, и ги приема абсолютно в смисъл, окей, това е, значи това точно става с тази история. И в началото е, той не е направил нищо грешно. Той на шега е казал някакви думи. После обаче казва, че всъщност е направил грешка. Все пак и не трябва да го кажа, защото не е бил подходящ в момента и не е трябвало така неуважително. Парвати не е трябвало да го прокълне, защото това е било прекалено, но също време тя е трябвало да реагира, защото трябва да защити честа на мъжа. И двете, и така, всъщност има много аспекти в цялата история и всички те са поучителни. И нали, едно от нещата, които ти си спомнеш, той казва, че Читракето го прави не заради себе си или не, за да се почувства добре или да на всички жени, които пътували с него, да си направим шега, да пусне шега и те да се смеят, а за да даде, да получи другите. Че, не, че Шива е направил грешка, е проблем, но по принцип, нали, това не е редно. Отново, той го прави за Прабхупада специално това, за изтъхва, нали, че той го прави публично това и обръща внимание заради другите, за благото на другите. И Шива от своя страна също. Неговата реакция е поучителна, на мъдреците е поучителна. Нали, той чува това и се усмихва. Нищо не казва. Мъдреците гледат, нали, какво да направим и ние сега. Да се намесваме или не, ли, Шива нищо не казва и ни няма да кажем нищо. И така, всяка една реакция показва, нали, кое е правилно, кое не е правилно. И може да се извади много заключение на това. Има и още една етикет. Кришна, понеже му бил много скъп предан, той получил табло. Все много дълго. Това друго. Да, това беше също. Да, това беше накрая. Нали. Кришна няма търпение. Дай да приключваме с четвърто. Той пусна се в, нали, с тези пътувани в Вселената. Нали. Кой знае колко време ще продължи? Хиляди години. Давай да си го прибирам. Как? И с един живот още. Не, че е демон. Но не само, че ще е демон, ами демон ще ме възхвалява. И ще дава такива невероятни, нали, наставления на Индра, което и това Кришна е невероятен, нали, в това. Най-креативният той. Да измисли такова нещо и по този начин да бъде прославен, нали, от най-големия демон, който никой не може да го спре. Това са едни от най-известните стихове, нали, където той говори за пълното отдаване. И чарите го използват като илюстрация за това как трябва да мантруваме. И той всъщност така каза, как искам така да си спомня, така да възпявам името ти, както, ако си спомняте, колко сравнение прави. Птичетата чакат да им пъхне, нали, червичетата или каквото там зранцата. Теленцето, как намира майка си сред многото, отива да се учи. Аз съм виждал това в Бриндавана просто. Само ако ги оставиш телета и ги пуснеш, така се нахвърлят. Викам, те направо, не знам, нещо ще направят накрая. Тя си стои лекичко само, така ги чака. Има така случай. Теленца, каквото имаше видео, снимки. Има някаква маймуна отишла и тя се случи. Има прасе, което отива. И то по-малко прасенци отива и то се случи от кралата. Кралата няма проблем. Дава мляко на всички. Тя е майката на всички. Кой няма отишъл да иска мляко? Тя дава. И да, Кришна няма търпение.
И това е друго. С едно нещо, колко много, не, много уроци. Те са вайшнава, двамата да. Приятели. Приятели. Също, няма проблем. Няма проблем, но трябва да задвижим нещата по-бързо. Да. Крайна сметка, това е на Кришна пък желанието вече. Че иска бързо да прибере четъркета. Добре, все пак да почнем ли следващата глава или да продължим? Да, да. Първо ще прочетем краткото описание, но то май до там ще стигнем, защото то е кратко. Обобщението на цялата глава, но тук се разказва за всичко, което ще бъде в нея. Тази глава описва славата на Шри Сваруп Дамодар и Шри Парамананда Пури, приемането на Гададар Пандит на мантра посвещение от Пундарика Видиниди за втори път и слушането на Шримад Бхагаватам от Махапрабху или как Махапрабху слуша Шримад Бхагаватам от Гададар. Критиката на Видиниди към слугите на Бог Джаганат, това също ще бъде листрено, как той критикувал и как в случая Джаганат пък реагирал на тая критика. А той всъщност леко се възмутил, защото те предложили, нали, неизпран плат по случай ода на шасти началото на зимата. Но само заради това леко, и то само в ума си така се възмутил. Как може така? Що не спазват правилата? И той е бил прав. Има правила в Арчана. Види, нали, правилата за обожание. Не може да се предлага такъв плат, който е колосан, как се казва, без да бъде изправ. Той е бил прав, обаче поставил под въпрос слугите и Джаганат и Баларам. Чамари дост. Обаче, да, така. Та това също е описано. Понеже те облечили Джаганат, облекли Джаганат и Баларам с такъв плат на изпран в деня на ода на шасти. И как Джаганат и Баларам пляснали бузите на Видиниди. Един ден, когато Шри Адвайта Ачарья пристигнал пред Махапрабху, за да вземе даршан от Бог Джаганат в храма, Богът го попитал и разбрал, че Богът е приел даршан на лицето на Бог Джаганат. И след това той е обиколил Джаганат от 5 до 7 пъти. Разбрахте ли? Един ден Адвайта Прабху дошъл при Бог Чайтани. Бог Чайтани разнал, че той е взел даршан от Джаганат. И знал какво той е направил. Знал, че учил, видял лицето му, обиколил 5 пъти. Това е историята. И в резултат от това Чайтани Махапрабху на шега каза на Адвайта Ачарья, че той бил победен. Защото по време на обиколките парикрама той не е можел да гледа лицето на Бога, докато минава зад него. Нали, всички храмове в Индия са направени така, че да можеш да обикаляш. И докато обикаляш Бога, нали, ти вземаш даршан, докато можеш да го видиш. Обаче, като си зад него, не го виждаш. И Махапрабху казал, мина се. Победен се. Когато Чайтани Махапрабху взел даршан от Бог Джаганат, обаче неговите очи не се отделяли от лицето на Бог Джаганат дори за миг. Всъщност той виждал лотосоликото лице на Бог Джаганат навсякъде. Адвайта Ачарья с радост приел поражението си от Махапрабху и казал, че само Шри Махапрабху знаел поверителното значение на тези твърдения. Един ден Радар Пандит, ученикът на Пундарика, информирал Махапрабху, че той бил, че си забравил своята мантра за посвещение и пожелал да чуе, да я чуе от Бога. Представяш ли да си забравиш мантра? Тук е така преверено, всъщност мисля, че в самите текстове той казва, че не можел да я повтаряш, изгубил силата й и не можел да я повтарям. Не можел да я повтаря, защото си замърсил съзнанието от лошо общуване. Искал да я чуй пак. И казал Махапрабху, дай ми я пак мантрата. Кришна мантрата. И Махапрабху казал, никой не може. Никой, веднъж като си я получил от авторитета на гуру, никой друг не може да ти даде препосвещение. Никой не може да ти я даде пак. Така че може да чуеш само от твоя гуру.
Така е. Той пожелал да чуе тази мантра, защото е забравил, пожелал да я чуе от Бога. Но Махапрабху отговорил на Гададар Панде, че той трябва да изчака, докато Пунарика Винянини се върне от Нилачева. Тоест да пристигне от Нилачева. Махапрабху започнал да слуша редовно Шримад Бхагаватам от Гададар Панде. И по този начин той слушал отново за качествата на кого и колко пъти. Някой сеща ли се? Кои историята обичал да слуша? Друга махач и Пралад махач. Колко пъти? Сто пъти. Пише сто пъти. Сто пъти ги чу. И Шрила Бхактисиддханта Сарасвати, мисля, че е казано ученици, се трябва да чуят по сто пъти поне тези истории. Докато Бог Чайтанья слушал рецитацията на Шримад Бхагаватам и киртана на Сваруп Дамодар Махапрабху едновременно проявява 8-те трансформации на екстатичната любов. Сред саньясите Шри Сваруп Дамодар и Шри Парамананда Пури били главните предружители на Бога. Един ден, когато Махапрабху бил потънал в екстатична любов към Бога, той паднал в кладенец. И тогава преданите, начало с Адвайта Ачария, го извадили. Предполагам, че е бил някакъв изоставен кладенец, Махапрабху вървял опиянел в любовта и изведнъж изчезнал. Той нямал вода, те изоставеници са без вода, но потънал. Преданите ушли и го извадили. Защото той не е забелязал, че е паднал в кладенец. Когато Пундарика пристигна в Нилачала, Махапрабху плачал от любов към Бога. И Гададар приел мантра посвещението отново от Винянин. По време на Ода на Шасти фестивала, слугите на Джаганат обличали Бог Джаганат и Баларам с лосен плат. Когато Пундарика критикувал това поведение на слугите на Джаганат, Сваруп Дамодар обяснил качествата на върховния Бог са отвъд юрисдикцията на неправилния етикет. Т.е. Пундарика казал, не е според етикета, така да се предлага такъв плат, такава дреха, но Сваруп Дамодар, защото те са големи приятели, и Пундарика споделил, това не е редно, така. И Сваруп Дамодар му казал, тея правила, този етикет не важи за Бога. Но тъй като всъщност, да, сега сещам, той първо си мислил и не бил веднага пляснал, ами споделил на Сваруп Дамодар без да крити, просто казал, не ми се струва, че това е редно така да предлага дрех. И видя ни да му казал, да, но прав си, обаче тея правила не важат. Обаче, той не бил напълно удовлетворен, видя и Джаганат Баладев, проявяйки забавлението си на пляскане Винениди по бузите в съня му, за да унищожат греховния менталитет на карма джада смартите да критикуват поведението на слугите на върховния Бог. Стая целта ги направи. Богът разпространява милостта си в съня, само за да значи Бога дава милостта си в съня, само сред свои подбрани и скъпи предани. Не на всеки се появява в съня си, камо ли да го напляска. Аз сме близки. Шамари. Останали са пръстите. Отпечатъци на другия ден. Тя да видим само. Когато Винениди казал на Сваруп Дамодар за съня, те двамата щастливо започнали да се шегуват един с друг. Понеже той учил на другия ден, Пундарика Винениди, той е Сваруп Дамодар, той го посещал. И пристигнал, обаче не му отварял Пундарика Винениди. Да не го видим. Сваруп Дамодар, отваряй, аз идвам да те видим. Не, аз не съм добре. Какво ти има? Не искам. Ще видим по-късно. Отваряй. Нищо, аз си знам. Под карантина съм. И добре, то отворя. И дали се родава. Какво ста? И той, един махарадж, разкажеш историята. Да не си участвал в някаква битка, в някакво сбиване, да не си участвал. И той казал, Джаганат и Баларам, съня ми,
но пляскаха, но още се личи. И тогава почнали се смеят заедно. И естествено се отдал на рука. Е, ти си такъв късметлия. Бога лично да ти коригира. Махапрабху се обръщал към видениди като бапа или баща. Предността на видениди към Ганг била истинска и несравнима. Текст първи. Джая, джая, Гаура, Чандра, Шриват, Саланчана, джая, Шачи, Гарба, Ратна, Дарма, Санатана. Слава на Шри Гаура Чандра, който носи знака на Шриват. Слава на скъпоценността от отробата на Шачи, улицетворението на Саната на Дарма. Фразата Шриваца Ланчано означава, че Шри Гаура не се различава от Бог на Раен, тъй като той е крайният благодетел на вечните религиозни принципи или закрилник на вечните религиозни принципи, той е олицетворението на Саната на Дарма. Джая Санкиртана Прия Гауранга Гопала, Джая Шишта Джана Прия, Джая Душта Кала. Слава на Гауранга Гопал, който се наслаждава на Санкиртана. Слава на Върховния Бог, който е скъп на предените и който е смърт за негодниците. Интересно. Шишта Джана означава културните хора. Тук е преведено като преданици, но буквално означава шишта, значи те, които наистина спазват ведическата култура и етикет. Шишта, значи етикет. Шишта Джана са тези културните хора. За тях е много скъп Махапрабху. А душта са те обратно. Са грешниците и не спазват нищо. За тях е кала. Смъртта. Пояснение. Тъй като Шри Гаура Сундара е Кришна Чандра, той е наречен Гауранга Гопал. Специфичните качества на забавленията на Бог Гауранга са в възхвалата на темите, свързани с Кришна. Тъй като дейностите, тъй като обожанието и медитацията не могат напълно да проявят Върховния Бог, процесът на Санкиртан е най-виш. Санкиртан е най-добрата сред дейностите за възстановяване или пробуждане на връзката на човек с Върховния. Ето защо в забавленията на Гаура Шри Кришна Чандра, в неговите забавления като Гаура Шри Кришна Чандра е наричан Санкиртана Прия или той, който е привързан към Санкиртана. Той е Върховният обожаем Бог за всички предани. Тези, които нямат любов към него, са със сигурност неотдадени. Той е като смърт или отстроението на смъртта и за това е в коментара на Бхактисидан Сарасвати, и за грешниците, които се наслаждават на сетивата си и за упоручените учелници или саньяси. Саньясите с замърсени или зли умове. Wicked minded. Екстрет. Слава на Шри Гауранга. Заедно с неговите предани. Като слуша тези разкази за Бог Чайтанья, човек постига бхакти. Предано служене. Четвърти. Така, героят на Вайкунта по формата на саньяси се наслаждаваше на блажените забавления със своите предани. Един ден, докато Богът стоеше, удобно Шри Адвейта пристигна пред него. Адвейта удари своите почитания на Бога и седна. Тогава Гаура Хари се усмихна и го попита. Слив Богът запита. О, Ачария, кажи ми, откъде идваш и какво прави? Адвейта Ачария отговорил. Отида да видя Бог Джаганат. И след това дойдох тук да видя теб. Богът го попита. След като видя Джаганат, какво друго видя? Адвейта отговорил. След като видях Бог Джаганат, аз го обиколих 5 или 7 пъти. Хари Бхакти Вилас, 8 глава, текстове 181 и 2 и 184 до 189 се казва,
изчезна. Да, лош му интернета нещо. Пак се включихме, Харибо. Това е предписанието. Харибо. Повтаря святите имена на Бога, човек трябва да обикаля муртито с преданост. Ако е възможно, човек трябва да го обикаля отново и отново, като се покланя с 8-те части на тялото си. Пълен дандават. Възпявайки името на Бога, така, следващия стих е Прадакшина Санкья Санкья Нараш Варнасиме Икам Чандим Равол Сапта. Относно броя на обиколките в Нарисимха Пурана се казва, човек трябва да обикаля Чанди веднъж, Сурия 7 пъти, Ганеш 3 пъти, Вокришна 4 пъти, Ашива половин път. Край. Стигаш до половината и си. Това пише? 4 пъти. Това пише... Не, не знам. Така ли? Ганга се спуска и шиве поема в посетите си. И ако обиколиш, ще всъщност ще се казва, че ще издържиш скъпенията Ганга. Ага. По някакъв начин нарушаваш. Окей. Стандарт. Етикет. Само половината. Окей, значи знаеш подробности. Четири пъти за Бог Кришна. Това пише в храма Радаш Яма Сундара в Вриндавана и отгоре на Гитата пише, който обиколи четири пъти с любов. С преданост обиколи четири пъти муртито, което е Яма Сундара било дадено лично от Шимати Радарани на тук е Кришна Дас или Яма Нанда Пандит. Дълъг списък с благословите, които ще получи. Общо взето, едното беше, че се равнява на обикалянето на всички святи места. И ние със Стана Прабху видяхме това, след като бяхме обикаляли Враджа Мандава Парикъм, където всички святи места са проявени там. Но все пак ти отнема един месец. После разбрахме, че в Пури, ако обиколиш Пури Парикрама, там също всички святи места са проявени. И обиколката на Пури един ден. Защото е колко там, 20 няколко километра. Не един месец, един ден исках. Не, и за един ден можехме да го направим това да спести. И после, като го почетах това, четири пъти храма, това мурти, всички святи места и стана по... Минахме се. Цял месец обикаляхме и можехме за 5 минути. Шепувахме се. Нищо не мога да се сравни с обикалянето на Враджа Мандала Парикрама. Нали? 10 години ще стане от тогава. Не само бройката. Преживяването да ходиш по, в праха на Вриндаване. Нещо наистина не може да се опише. Та четири пъти. Там пише четири пъти, като обиколиш Яма Сундара с преданост. И това е. И ни тогава. Окей, четири пъти има. Трябва с пълно внимание. Каквато преданост има, трябва да вложим. Славата на обиколките се описана и във Вараха Пурана така. Тези, които слушат, не, извинявам, те, чието сърца са изпълнени с преданост, докато те обикалят храма на Бог Вишну, никога няма да влязат в града на Ямарач. Те отиват на мястото, където отиват святите предани. Ама Сканда Пурана, Чатур Масе Махант, Махатмия се казва, о, най-добър сред браманите, една личност, която обикаля храма на Бог Вишну четири пъти, получава резултата от обикалянето на цялата вселена, която е пълна с подвижни и неподвижни същества. И постига резултат по-добър от ходенето на всички, по всички святи места. И всякакви поклонения. А на друго място в Сканда Пурана се казва, този, който с преданост обикаля храма на Бог Хари, е отнасен от самолет лебед към Вайкунта. Или лебеден самолет. Или лебед като самолет. Хамса Вимана е сигурно това.
Хамса Юкта Вимане на Вишнулока, Хамса Гачити. Отива до, Вишнулока с Хамса Вимана, който обикаля четири пъти. Спреданост, значи, спреданост. Харим Бактя Самандита. Трябва да има Бакти. А в Нарсимха Пурана се казва: О, принце, моля те, чуй слава, славния резултат, който постига всеки, който обикаля веднъж или веднъж обиколи храм на Бог Вишно, господарът на всички богове. Такава личност постига резултата от обикалянето на цялата земя. Той отива при Бог Хари. И още има. Вау, колко стихове за обикаляне. Има още поне 10 стиха. Имаме ли време? Да. И ги прочетем и това ще за днес. С 4. Значи, прочехме за Нарсимха Пурана. Също се казва, една личност, която обикаля храма на Шри Хари, докато повтаря святите имена на Бог Кришна, или хилядата имена на Кришна, постига резултата от обикалянето на земята, която се състои от 7 острова. Или все едно да дариш земята като благотворителност. Сега ще устиеш някой подарявам до цялата земя. Но това се равнява. В Хари Бакти Судодая се казва: една личност, която след като обиколи храма на Шри Хари един път, отново обикаля храма, не, повече не е подвластна на връщането в този материален свят на раждане и смърт. Хареса ти. Сделка. Има сделка. В Бриха Нарадия Пурана Ямарач каза на цар Бхагират: О, царю, една личност, която обикаля храма на Шри Хари три пъти, се освобождава от всички грехове и се наслаждава на поста на Индра. Окей, запомнете, има един път какво получаш, три пъти какво получаш, четири пъти какво получаш. Да не объркате бройката, защото с три пъти отиваш, отиваш на Индра, на място. Окей, значи внимай, три пъти, ако сега не искаш да станеш Индра. В Нарада Пурана се казва в началото на историята за Сударма. Тези, които с преданост обикарят храма на Бог Вишно четири пъти, отиват до върховната обител, която се намира отвъд всички планети. В предишния си живот, като лешояд, Сударма обиколил храма на Бог Кришна и затова постигам най-вещо съвършенство. Забраната в извършването на обикаляне е описана в Вишно Смрити така: като отдава почитание на Шри Вишну само с една ръка, обикаля на храма на Шри Кришна само веднъж и вижда муртито на Кришна в неподходящо време, така човек унищожава предишното си благочестие или предишната си добра карма. Кое е това неподходящо време? Трябва да знаем. Да видиш муртито на Кришна в неподходящо време. И сигурно, когато са приспани муртити и нещо това. Казва се също, че човек не трябва да обикаля слънчевия бог в кръг, както пчелата както пчелата пред храма на Шри Хари. Защото тогава човек трябва да се обърне гърба си към муртито. Казва се също, че обикалянето на храма на Шри Хари по този начин е забранено, защото такива дейности ще разочароват Бога. Това бяха стиховете за обикаляне на храма. По принцип е хубаво, четири пъти, това го запомнихме. Това го. Няма грешка. Няма грешка. Нещо участниците в пространството да споделят, защото ще ми спре компютъра след малко. И трябва да затворя. Някакви коментари? Да. Слава на парикрама на храма на Бог Шри Кришна. Колкото трябва пъти. Правилно. Да, чао. Нещо друго? Капила Муни Промоняли, да кажеш нещо, как си сбъркал с обиколките? Във Вриндаван. Еми, то се сме в грешки. Каквото и да го правиш.
Тук като слушах, не влизаме в нито една категория. Нито ще ни се появи да ни бие на сън, нито това ще направим, нито онова. И най-вероятно грешна грешка. Най-вероятно грешни обиколки сме направили. Сигурно, но обратно, или не знам ли. Добре. Ами, благодаря ви за включването. Ще приключа така онлайн сесията, защото наистина ще изгасне компютъра. Хай, Кришна. В петък също ще четем, мисля, че да. Джая. Така че пак ще има кратко. Продължаваме от 11 текст. В 6:30 в петък. Да. В петък колко часа? 4:30. Окей. Добре. 4:30. До 7. Добре. Другия, значи в този петък в 7:30. При тебе е 6:30. Добре. Добре. Хари Кришна. Хари Бол. Рибо. Ирам зум.